Благодаря ти много. Наистина да знаеш само, че който да си, аз изобщо не обръщам внимание на тия такви лицемерците и комплексачета, които си избиват комплексите в аз и нямат смело да ти го кажат на живо или просто в чата. Не ми пука за каква ми мисли. Точно приятелите ми знаят аз каква съм всъщност. Това съм сигурна, че някой приятел ми го е написал, който знае каква съм и изобщо не смята както другите си мислят някакви простоти и пълни. Не ме интересува сега кой ме нарекал балаташка и тъй като това аз съм го забравила вече. Изобщо не ме впечатляват такива хора. Чакай само да прочитам въпросът ти така. Много по-дълго гледам, че Бригита била богаташка. Вие не знаете значението на думата богаташка. Аз лично познавам Бригита и тя е в себе си, за разлика от другите хора, които я наричат така. Затова си мерите приказките, гледай се своя живот, а не нейния. Тя каквото искаш да прави. Все пак това и гледам после сте ми довършили нейният живот, нещо такова. Само че на друг въпрос, защото явно не се може да продължите. Такова. И наистина много ти благодаря. Виждам, че ме познаваш наистина лично, защото знаеш. И пак ти казвам, че аз не обръщам внимание и защо не се засягам такива хора, които ме наричат богаташка, надута, някакви такива простоти. Защото не всеки му се изчува да го нарека така. Не съм дитана, това не ме интересува.